Много малко хора знаят, че реално следващия лектор ми беше първия работодател в София. Първият ми шеф в София, първият ми работодател. Много готини дни си прекарах в техния офис. Темата, за която той ще говори, е нещо интересно, с което вие може би като девелопери или като системни администратори няма много да се сблъскате. Обаче за всички запазването на нашите лични данни, private, частни, си е проблем, не, и нещо, което ние бихме искали да се случи. И хората в Европа решили, че това нещо трябва да го законим, не знаем защо, и да го направим по-сложно, отколкото е възможно да го направим. И сега се надяваме, че днеска всички митове, не, така както ти си написал, ще бъдат развенчани. Или не. Те си дигнеш микрофона. Всички е трудно? А, добре. Пак ти слезе отдолу. Би трябвало да е окей. Окей, добре. Чувате ли ме? Еми, ще оставям. Окей. Благодаря на всички, които се върнаха. Така. Това дори работи. Казвам се Петър Кирков. Моя работодател изисква да кажа, че работя за фирмата Deloitte и съм консултант. И се занимавам с всякакви неща, свързани с бизнес процеси, IT и така. Някъде ще... И днес ще си поговорим за GDPR. Що е то? Откъде идва? Как може да ни помогне? И има два аспекта в това нещо. Първо, ние всички сме субекти по GDPR, т.е. ние всички имаме лични данни. И между другото, отговора на въпроса от преди малко, какво правите с хората, които казват, че няма... Какво и да викам? Докато се оправяме с техниката, само да кажа, че въпроси може да задавате по всяко време на лекцията на тези два микрофона, които са в центъра на залата. Просто наредете се там, ако имате въпрос, и ги задайте директно към Петър. Окей. Приличам се с антенки вече. Ужасно е неудобно. Добре. Значи, въпроси може да задавате по всяко време. Също така, аз бях сложил малко късно, но благодаря на всички, които ми попълниха въпросника. Имаше един линк. Сега ще покажа резултатите от него. Във връзка с въпросника имам един грях за признаване. Поради моя грешка, част от въпроси, там имаше една възможност да зададете конкретен въпрос, на който да отговоря сега. Част от тези въпроси е възможно да съм ги загубил. Не знам колко, в смисъл около 5 са, не знам дали съм загубил истински въпроси, така че ако не отговоря на вашия въпрос конкретно, тук или ни свърши времето, след презентацията, като излезете от залата в дясно на пуфовете, ще може да поговорим. Така. Въпросите, които бях задал предварително, валиден ли е GDPR в България, на което огромната част от хората, 66% казват да след 25 май 2018, част от хората, които са отговорили, казват ми не, трябва да си приемем закон, специален за България, и част от хората казват, че е приложим или само за фирми, които работят в България, или за фирми, които работят в Европейски съюз. Конкретно за вас приложим ли е? Имаме огромната част от хората казват да, което мене ме радва. 19% казват, че не знаят и се надявам на тях да им отговоря сега. И част от хората казват, че не, защото ние не обработваме лични данни, за което аз силно се съмнявам. В момента, в който една фирма има поне един служител,
вие вече обработвате лични данни. Защо е създаден GDPR? Огромната част, всички казват, че е да се хармонизират изискванията в целия Европейски съюз, което много ме радва, защото това наистина причината да бъде създаден. И така, един от въпросите беше какво е GDPR. Пълното име на регламента е 2016-679, яда, никой не го помни, всички го знаем като GDPR, General Data Protection Regulation. И всичко започва, може би, с този цитат на Вивиан Рединг. Тя е вице-президент на Европейска комисия, комисар точно с ресор правосъдие и основни права. И твърдението, че личните данни са валутата на днешния цифров пазар. И като всяка валута, те трябва да имат стабилност и трябва да имат доверие. Цялата история, кратката история, разбира се, предишният регламент е 95, който е на европейската правна рамка и това е директива. Разликата между регламент и директива е, че директивата Европейската комисия приема, а държавите трябва да си ги транспонират тези директиви в собственото законодателство с закон. До този момент ние си имаме закон за защита на личните данни, който между другото е много напредничав и е доста добър. Но в момента, 2012 година, това, което започва с изказването на Вивиан Рединг, Европейската комисия осъзнава нуждата от това да се хармонизират изискванията към защита на личните данни в цялата европейска общност и има нуждата от това да се актуализират изискванията спрямо промяната. Вижте, от 95-та до 2012-та са 17 години. В IT 17 години са ужасно много време. Значи сравнете интернета 95-та, сравнете го 2012-та, сравнете го сега. Количеството лични данни, начина по който те се агрегират, начина по който се обработват и начина по който се съхраняват. Именно това е нуждата. Закона да настигне, IT. Много се опитам да бягам от разни базуарите, като Digital и така нататък. Регламентът е пред май месец 2016 година, като казва, че има двугодишен гратисен период, т.е. на 25 май 2018 година този регламент влиза в сила, безусловно, в целия Европейски съюз. И той се отнася за личните данни на всички граждани на Европейски съюз. След малко ще ви кажа малко повече за това. Междувременно в България трябва да бъде приет нов закон за защита на личните данни, но този закон само прецизира някои казуси от регламента. Примерно, в регламента е казано, че дете, лични данни на дете, т.е. границата дете, възрастен човек, е между 13 и 16 години. Всяка държава има право да си избере възраст в този бракет, за да каже, да, дете е под 13 или дете е под 16. Такива неща. Самия регламент сам по себе си не се променя. Това, което ще ви покажа, това, което ще ви разкажа, всъщност цели да ви убеди, че разликата с сега действащия закон не е голяма. Напротив, законът ни е доста добър. И всъщност това е много добре за нас като хора, защото защитава моите и вашите лични данни. И може да бъде използвано за подобряване на самите организации, т.е. на това, което вие правите. Това, което не е на тази графика, е, че ето в този период, дори преди 2011, Сноудън вече го споменахме, всъщност една от причините да се почне работа по тази регулация е именно Сноудън. Именно това, че се разкри програмата PRISM, това, че всъщност щатите безконтролно следят данни на хора, че щатите дори без да имат никакво основание. Данните просто преминават оттам през мрежата, защото интернет е така устроен. И тия данни се записват, следят и така нататък.
Също така имахме доста, доста изтичания на информация. Помните Dropbox, помните Yahoo, което напоследък се установи, че всъщност всичките потребители са изтекли. Наскоро имаше един случай с Equifax, пак в Щатите, който е специфичен, защото Equifax е компания, която е създадена да обработва лични данни на хора, които не са и клиенти. И всичките тези неща всъщност демонстрират колко има нужда от нещо такова, от нещо, което защитава личните ни данни. И това като регламент всъщност е много напредничево и е много добро. Знам, че много от техничарите, вчера всъщност на един от форумите се натъкнах на коментарна нишка, която беше с много хейт, а всъщност регламентът е добър. 25 май 2018 означава, че имате 202 дни и цъкът от този момент нататък. На 25 май трябва да отговаряте на изискванията на регламента. Не са толкова страшни, но трябва да го правите. Както и всички останали, които обработват вашите лични данни. Регламентът дефинира 7 основни права на нас като хора. И много бързичко, значи правото на информираност, т.е. ние имаме право да знаем кой и какви лични данни обработва за нас, нашите. Правото на достъпност, т.е. вие трябва да можете да отидете във всяка една фирма и да кажете, окей, вие какви лични данни обработвате за мен. Правото на коригиране, т.е. вие трябва да можете да кажете, окей, това, което имаш ти като данни не е вярно, моля те, оправи го. Не се казвам Иван, аз съм Петър, примерно. Правото на възражение и профилиране, т.е. ако компанията обработва ваши лични данни и ги използва за профилиране, т.е. автоматично вземане на решение на базата на това, примерно, на колко сте години, какъв доход имате, имате право, трябва да бъдете информирани в момента, в който ви вземат данните и във всеки един момент имате право да се откажете от това да ви обработват данните по този начин. Правото на преносимост, т.е. имате право да си изискате личните данни в общоприет формат. Общоприет означава достъпен, т.е. нямат право да ви ги дадат в някакъв шантов формат, който никой не може да го прочете. Трябва да е отворен, машинно четим. Между другото, колко човек си помислиха XML? Така, имате право на ограничение на обработването на информация и въпросното право на забравяне. Тоест, вие може да отидете при организация, която ви обработва личните данни и да кажете, знаете ли какво, забравете за мене. Така, и те трябва да спрат. Това право не е абсолютно, сега ще говорим за това. И се извинявам за този слайд, но се опитах да събера в него всъщност есенцията на регламента. Тази колона са всъщност 7-те принципа на регламента. Тези принципи, които са заложени в самата същност на регламента. Дясната е тази страна е всъщност там, където регламента оказва влияние. Така че, хайде да почнем от принципите. Личните данни трябва да се обработват законосъобразно, добросъвестно и прозрачно. Тоест, вашите потребителите, субектите на личните данни, хората, чието данни обработват, трябва да знаят защо го правите, трябва да го правите законосъобразно и трябва да го правите добросъвестно. Трябва да събирате минимум на данни, който ви е нужен, за да си постигнете целите. Трябва да има ограничение на целите, тоест, не можете да съберете личните данни, за да ги обработвате за нещо, а след това да почнете да ги обработвате за друго нещо. В смисъл за друга цел. Примерно, вие казвате, да, аз тук трябва да сключа договор с теб, така че дай ми има ЕГН адрес, защото нали, трябва ми да си сключа договор с теб. И след това тези данни просто ги хващате и почвате да ги обработвате за директен маркетинг. Колко от вас са били жертви на нещо подобно като поведение? Хората, които не дигат ръка, лъжат. Така. Ограничение на съхранението. Тоест, трябва да съхранявате личните данни възможно най-малък период от време, за да си постигнете целите. След това, ако нямате нужда от тези данни, вие трябва да ги разкарате. Данните трябва да са цялостни и поверителни, т.е. не трябва да ги манипулирате и не трябва да предприемете необходимите мерки, за да ги защитите.
от неправомерен достъп. Данните трябва да са точни. Ето тук е това право за корекция. Тоест, вие трябва да дадете възможност на човека да дойде да си коригира данните и трябва да има отчетност. Значи, отчетност означава, че вие трябва да може всеки един момент да докажете дали на човека, дали на инспекция, която дойде, че вие спазвате този регламент. Тоест, вие ги спазвате тези принципи. Какви са промените основно? По-широк териториален обхват, което означава, че всички организации, които обработват лични данни на жители на Европейски съюз, на граждани на Европейски съюз, трябва да отговарят на изискването на регламента. Няма значение дали са в Штатите, в Танганайка, в България или в Европейски съюз. Щом обработвате лични данни, трябва да отговарят на този регламент. Санкциите, именно заради това е голямата истерия, или защото регламента казва, че санкциите са до 20 милиона евро при нарушение или до 4% от глобалния оборот, което е по-голямо. Ключовата дума тук е до. Значи един от митовете е, че санкцията е 20 милиона евро. Не е така. Санкцията се определя в зависимост от сериозността на нарушението и горната граница е до 20 милиона евро. Разбира се, това е значителен напредък от това, което беше до този момент, защото глобата в момента, мисля, че в България е нещо от рода на 5000 лева. Знаем за фирми, които си ги бюджетират тези глоби, просто ги бюджетират в бизнес плана. Плащат си ги и лег ден. Има разширена дефиниция на самата дефиниция на личните данни е разширена. И вече си говорим за всички данни, които в своята съвкупност могат да идентифицират или се отнасят до идентифицирано жив гражданин на Европейски съюз. Значи нарочно казвам жив, защото за хората, които са починали вече, техните данни не са защитени. Но тук регламентът изрично казва, включително IP адреси, кукита, въобще всякакви е такива неща. Дори да не му знаете трите имена и ЕГН, в момента, в който може да каже да идентифицирате безусловно този човек, като конкретния човек, това вече са лични данни. И съответно трябва да си вземете мерките за тях. Друга част, която казва регламентът е, че част от организациите, които обработват лични данни, трябва да имат така нареченото лице по... Боже, как го бяха дефинирали? Лице по защита на данните. Или Data Privacy Officer, DPO, както е известно в останалата част от света, като роля. Това не се отнася за абсолютно всички организации, само за част от организациите, за обществените, за хора, които обработват голям обем от данни, хора, които извършват примерно видеонаблюдение на обществени пространства и така нататък. Идеята на това лице за защита по данните, това е роля, между другото, не е конкретен човек. Идеята на това лице за защита на данните е да служи като фокална точка, комуникационна точка. Тоест, ако вие като субект на данните искате да се свържете с някой в организацията, за да си изискате данните, да си ги коригирате, да поискате заличаване и така нататък, това е човек, с който трябва да се свържете и трябва да неговите контакти да ви бъдат казани. От друга страна, в организацията, това е човек, към който самата организация трябва да се обърне, за да е сигурна, че нещата се случват както трябва. Техническите мерки. Организацията трябва да предприеме някакви технически мерки, за да защити тези данни. Това, за което си говорим, че те трябва да са цялостни и поверителни. Това са с някакви технически мерки. Тъй като повечето сме техничари тук, обикновено тенденцията е да се фокусираме върху това. И понеже регламентът изрично казва, че споменава техники като псевдонимизация и криптиране на данните, много хора се фокусират. В смисъл, едната дискусия беше, леле, аз сега трябва да си криптирам всичко в базата данни, леле, какъв ужас, ама ключовете, къде са, ама еди, какво си, леле, страшна история. Техническите мерки идват накрая. Техническите мерки са само начин, по който да си постигнете това, което трябва да постигнете. Преди това има доста работа, която трябва да бъде свършена и тя не е толкова техническа. В смисъл, самото разбиране какви данни имате, и това между другото е един от големите проблеми, които виждам, е, че повечето организации не знаят какви лични данни обработват. Просто не знаят. Говорим си за файлове, говорим си за разни бази данни, забравени, седящи някъде, поддържани и така нататък. Един от другите принципи е, че... Едно от нещата, за които се дефинира, че така наречено privacy by design и privacy by default, което означава, че от този момент нататък, в момента, в който вие въвеждате някаква нова система, нов бизнес процес, нещо ново,
вие трябва по подразбиране да защитите тези данни. Примерно, ако вие по някакъв начин събирате съгласие от даден човек, имате чекче, че той си дава съгласие да му обработвате личните данни, или от гледна точка на организация, която обработва лични данни, примерно, за да му давате, трябва да го знаете колко е голям или какви са му размерите, колко тежи, за да може да му предложите дрешката по неговия размер, примерно. Нямате право това чекче да е кликнато по подразбиране. Значи, трябва много ясно този човек да разбере и да се съгласи с това нещо доброволно. Е, сега си говорим за що е то съгласие. И последното нещо, което също плаши много хора, че ако се случи инцидент с изтичане на лични данни, имате много твърд срок, 72 часа, този инцидент да го репортувате на регулатора. В България това е КЗЛД. Тоест, 72 часа, в момента в който установите инцидента, вие трябва да отидете до КЗЛД и да им кажете: хора, тук стана проблем. И те в общия случай ще ви издадат предписания, ще ви кажат какво да... Общо ще работят с вас, за да минимизирате щетите от тези инциденти. В някои случаи КЗЛД ще ви накара да уведомите субектите на данните. Т.е. хората, на които сте изтекли личните данни, трябва да ги уведомите. Но това КЗЛД ще ви помогне. Така, говорим си за обработка на лични данни. Що е то? Жизненият цикъл, това е валидно за всички данни, разбира се, но жизненият цикъл на личните данни, ние ги събираме, използваме ги по някакъв начин, т.е. модифицираме си ги, връзваме си ги, таралянкаме ги напред-назад, вземем някакви решения за хората по отношение на тези данни, съхраняваме си ги, защото могат да ни потребват, трансферираме ги на някой друг и така нататък. И това, което много рядко виждам да се случва, е ги унищожаваме накрая. IT-тата, защо не обичаме да унищожаваме данни? Ми, защото може да потребват. Нали? Някой може да се сети след 6 години. Ужас. Та, това е много важно. В смисъл, унищожаването на данните, заличаване, блокиране, спиране за обработване, всъщност това е нещото, което ви е най-лесният вариант да ги защитите тези данни. Вече не ви трябват, чудесно. Не трябва да ги криптирате, не трябва да ги пазите, освобождавате си място на сервера, супер. Между другото, хората, които снимат, тази презентация е свободна, ще бъде публикувана, предполагам, някъде на сайта на OpenFest, така че спокойно може да я вземате, не се морете. Така, разпространените заблуди и доста често задавани въпроси. Първо, що е съгласие? И това е нещо, което регламента променя. До този момент съгласието е забито в общите условия, че вие се съгласявате да си дадете черния дроп и личните данни. Няма хънман. И ако не се съгласите, толкова. Чао, не подписваме договор с вас. Вече това нещо се променя. Личните данни, които давате по съгласие, всъщност, чакайте малко, колко основания има да се обработват лични данни? 5. Изисква ми го закон. Примерно, хотелите. Отивате в хотел, давате си личната карта, защото има закон, който казва, че вие трябва да се регистрирате в този хотел. Имате договорни отношения. Тоест, аз включвам договор с една банка, отивам в банката, те казват: вижте какво, ние ще ви дадем едни пари, обаче за да сме сигурни, че ще ни ги върнете, ние трябва да знаем кой сте вие. Така че, хайде, моля, лична карта, домашен адрес, телефон, такива неща. Трети вариант – съгласие. Тоест, вие доброволно си давате данните на даден сайт, на дадена организация, Facebook, каквото и да е там, за да постигнете нещо, което е желано за вас. Примерно, Facebook да ви покаже релевантния фид за вас, а сайта да ви даде релевантния размер за вас, обувки, дрешки и така нататък. Това съгласие, последното, останалите са за обществена, в смисъл по-рядко се прилагат, обществена полза и така нататък. Но това съгласие, първо, не може да е по подразбиране, второ, не може да бъде зачукано някъде, извинявам се за израза, не може да бъде забито някъде, трябва много ясно да е определено за какво давате съгласие, трябва човека да го разбере и да се съгласи с него, в смисъл да каже цък. Това съгласие трябва да може да го оттеглите във всеки един момент по също толкова лесно, колко сте го дали. Тоест, не ако сте се съгласили с чавка в сайт, да ви пратят сега тук попълни тая форма, занеси през 9 планини в 10-та, през дракона там и така нататък.
И това съгласие, да, за деца по 16 години трябва да е настойник и ако сте в неравнопоставено положение, това съгласие може да не е валидно, което е важно. В смисъл, ако някой ви изнудва да го дадете, то по дефиниция не е валидно. Също така, съгласието, това, което е специфично, че ако се откажете да дадете съгласие, не може да настъпят вредни последици за вас. Тоест, не могат примерно да ви откажат да сключите договор, заради това, че не си давате съгласието за обработка на маркетинг, за директен маркетинг. Тоест, да ви рекламират е едно, да сключите договор е друго. Така. Мобилните оператори много са недоволни от този факт, но това е положението. Така, именно това съгласие, за това съгласие е правото да бъдеш забравен. Тоест, това право да бъдеш забравен, нали, цветенцето отдолу, това, което най-много хора се казват, леле, сега аз мога да отида където и да е. Значи отивам в банката, имам кредит, казвам, забравете ме. По същата логика мога да отида в КАПТ и да кажа, знаете ли какво, я, тук е тази книжка, я забравете. За съжаление не работи така. Правото да бъдеш забравен е приложимо само когато става въпрос за съгласие. Това е всъщност оттеглянето на това съгласие. Ами знаете ли какво? Когато се съгласих, си мислех едно, в момента виждам, че вие сте гадни спамъри, така че много ви благодаря, ама я, спрете. Така. Един от въпросите, трябва ли администраторите на лични данни в България да се регистрират както до сега? Нали, в момента имаше, регистрираш се човек като администратор на лични данни, минава през едно обученице, получава една индулгенция, която се закача на стената в КЗЛД. И не, вече с принципа на отчетност това задължение отпада. Тоест, вие вече не се регистрирате като администратор на лични данни, но трябва във всеки един момент да докажете какви лични данни обработвате, защо са ви необходими, къде ги съхранявате, как ги пазите и така нататък. Тоест, във всеки един момент може някой да се оплачи, примерно КЗЛД да ви дойде на инспекция. Примерно. Така, кой ще налага регламента в България? Аз това го казах в голямата част. Това е Комисия за защита на личните данни. Единственият надзорен орган в България, който може да издава препоръки, да налага санкции, да прави инспекции. Това, което е ключовото в регламента, е, че тъй като изискванията са хармонизирани и всъщност очакваме да се създаде над държавна регулаторна орган, т.е. нещо като КЗЛД, ама за цяла Европа. Всъщност, примерно, ако ви обработвате личните данни на германец, той ще отиде в техния регулатор и ще се оплаче, няма да трябва да идва до тук. В момента, който се оплаче в техния регулатор се обажда на КЗЛД и съответно те идват при вас и почват да проверяват какво е положението, какво е станало, защо е станало и така нататък. Как ги обработват тия данни. И съответно могат да ви наложат санкции. Така. Също така, принципът е, че тъй като регулатори са еднакви, принципът на едното гише, ако, примерно, КЗЛД да ви издаде становище, вие ги питате, абе, аз правя еди какво си, обработвам ги по този начин данните, това окей ли е? Така ги пазя по еди какъв си начин, примерно, трансферирам ги на еди кой си с еди какъв си договор, това окей ли е? Ако КЗЛД да ви издаде това становище, то това становище все едно ви е издадено от всеки един регулатор, който е в рамките на Европа. Т.е. ако се договорите с един регулатор, само сте се договорили с всичките. Така, какво правим с данните, които обработваме и съхраняваме до момента? Голяма част са натрупани едни бази данни, събрали едни хора, копирали едни лични карти, какво ги правим? Завареното положение е... Заварено положение, но регламентът се прилага и върху тези данни. Т.е. това, което не ви е необходимо, трябва да вземете да го изтриете. Тази фирма, която ви е спамила до този момент и която ви е тормозила, може спокойно след 25 май да отидете и да им стъжните живота. Да. Аз лично смятам да го направя с една-две организации. Между другото, голяма част от тези неща ги има и в сегашния закон в България. Той е доста напредничев. И в този момент вие имате право да отидете във всяка една организация и да кажете ти какви лични данни обработваш за мен. И в този момент може да кажете, спри да ми обработваш данните за директен маркетинг. Да, глобите са по-малки, но това нещо го имате като право. Така, как да определим срока за съхранение или обработка на конкретни данни? Тоест, първо спираме да мислим за личните данни като нещо общо. Различните части от тези лични данни ви трябват за различни цели. Примерно,
име, ЕГН, адрес и така нататък ви трябват, защото имате договор с този човек. Като изтече договора, примерно една година след това, вие тия данни вече не ви трябват. Нямате основанието, на което ги обработите. Трябва да ги зачистите. А в момента, в който, примерно, някакви други данни, или всъщност, или трябва да ги зачистите, или трябва да поискате съгласие от човек. Съвсем спокойно може да кажете, бе, така, аз тук събирам еди какво си за тебе, го държа. Ако искаш да продължаваш да продължавам да ти пращам оферти, примерно, релевантни за тебе, съгласи се. Ако не искаш, окей, така ли не ще ги изтрави. Но в общия случай е на базата на нормативното изискване, т.е. петте принципа, пет. Закон, ако има, договор, ако има, и след това съгласие, ако има. Като помнете принципа, трябва да ги пазите минимално количество време, за да си постигнете целите. Т.е. ако имате договор за една година, не може да кажете, ми аз тук ще ги пазя пет. Що? Защото ми трябва. Освен ако, примерно, нямате закон. Така, тук мога да дам един пример, особено хората, които бяха отговорили на въпросника ми, ние не обработваме лични данни. Пример. Една организация, която има служители. Тия служители са, нали, те си дават лична карта, еди кво си, за да са служители на тази фирма, да сключат договор, защото това е изискване по закон. Нали така? Ето ви едни лични данни. Има един закон, който казва, че ведомостта трябва да се пази 50 години. Защото не всички евентуално искаме да се пенсионираме в някакъв момент, който разчита на това. Но, това е ведомостта. Т.е. това е само едно парченце от това досие, което човешки ресурси натрупват при вас в фирмата. А какво правим всичките ние? Защото ни е по-лесно, разболява се някой от грипче, отива, взема болничния лист от лекаря, отива, дава го на човешки ресурси и човешки ресурси, понеже са много прибрани, те го слагат в досието. Тоест, човешки ресурси ви пазят болнични листа, служебни бележки, данни дали имате деца или не, всякакви такива неща. Това, което пропуснах да кажа, че всъщност в регламента се определят, има един клас данни, които са особено чувствителни. Мисля, това са данни на деца, данни за медицински заболявания, данни за политическа принадлежност, данни за религиозна принадлежност, данни за сексуална ориентация. В смисъл, това са неща, които могат, ако са публично достъпни, на принципа ние нямаме какво да крием, да, ама ако те неща са публично достъпни, за вас могат да настъпят неприятни последици. Всички знаете какво се случва по изборите в България. Така че ето отговор на въпроса, аз нямам какво да крия. Всички имаме какво да крием. Или не точно криене, но имаме информация за нас, която предпочитаме да си остане известна само за нас. Или само с хората, само известна на хората, с които бихме искали да споделим. Та. В момента, в който вие си дадете болничния лист за досието в човешките ресурси, то автоматично става чувствителни данни. И автоматично трябва да вземете да го пазите още по-внимателно, отколкото го пазите до този момент. Ето ви пример за това как личните данни, всъщност, понеже сме организирани, всъщност, почваме да събираме едни неща, които не ни трябват, и човека като напусне казва, ама ние това трябва да го пазим 50 години. Ни. Трябва да пазим само ведомостта. Всичко останало може да го върнем на човека, който напуска, може да се унищожи и така нататък. Така, един от любимите ми въпроси. Съответствието с GDPR, IT проект ли е? И отговор е не. Независимо какво ви казват вендорите, които се опитат да ви продадат нещо. Това IT идва чак накрая. Системите, технологиите, всичко това идва чак най-най накрая. А преди това трябва да знаете какво обработвате, защо го обработвате и къде ги съхранявате тия данни. Това е като регламент, това седи между юристите и IT. И именно, може би, това е причината да има толкова много разнопосочни действия, толкова много неразбиране, защото всъщност юристите и IT трябва да хванат и да работят заедно. Между другото, аз извинявам, трябваше да има и юрист с мен. Но за съжаление имаше личен проблем и не успя да дойде като демонстрация на това. Но наистина, съответствието с каквото и да е, с данъчен закон, ако искате, GDPR не е нещо по-различно, е три неща. Хората, процесите и технологиите. Всяко едно от тези три неща може да компенсира, примерно, другите. Да, примерно, вашето приложение не позволява да се направи еди какво си. Окей, обучаваме хората, променяме начина, по който работим, по такъв начин, че примерно не се налага да съхраняваме толкова количество лични данни в самото приложение.
примерно. Или хората, в смисъл, има голямо текучество, самия бизнес модел е такъв, че вземаме много хора, нямаме много време да ги обучаваме. Ми окей, тогава инвестираме малко повече в технологията, така че самото приложение да може да пази личните данни и да дава достъп само там, където трябва. Тоест, примерно, само един човек да може да види ЕГН домашен адрес. Примерно. Така, не е IT проект. Само IT не може да се справи с това нещо. Виждах презентации, в които буквално беше, значи купуват си тая кутия за хиляди пари, цъкате голямото копче и всичко е наред. Скептичен съм. Така, кога трябва да се прави оценка за въздействие? Това е още едно от нещата, които регламента казва. Трябва да се направи оценка на въздействие, но това е при когато масирано обработвате лични данни, когато правите профилиране, т.е. вземате автоматизирано решение. Казвате, окей, на хората, които са над еди колко си години, мъже, тежат над 80 кг, аз ще взема да им рекламирам хапче за отслабване. Ето ви едно профилиране чудесно. Ако го правите автоматично, всички тези неща са приложими за вас. И трябва да си направите оценка на въздействието. Един зловещ пример, който много бързо, смисъл сега е забавно, ама примерно. Всички, колко от вас ползват IP телевизия? Нали знаете, че като ползват IP телевизия, всъщност вашето устройство докладва на този, който ви дава телевизията, когато сте си купили, какво гледате в момента? Хипотетичен сценарий. Някой гледа специфични филми за възрастни, в резултат на което той получава реклама за някакъв продукт, насочен към конкретната аудитория. Да, обаче това нещо го отваря жена му, примерно. Или го отваря детето му, или го отваря съседа. И изведнъж имаме изтичане на доста чувствителни лични данни, от които могат да настъпят. Не се смейте. Смисъл в България е в това отношение, хайде да сме реалисти. Голяма част от хората са всякакви фобии, расисти и така нататък. В България, ако съседа вземе, че разбере, че вие сте с по-различна сексуална ориентация, може да фани да ви прибие отбой. Гадно е. Но ето ви пример, който някой, който въобще не е обърнал внимание, че може да причини нещо такова, всъщност причинява много реална щета. Та, оценката на въздействието, много формално име, но това е свързано с онзи принцип на privacy by default и privacy by design. А като вземете да правите нещо, нов бизнес процес, нова система, и помислете какви лични данни съхранявате, помислете по какъв начин ги използвате, помислете на кой ще ги давате, на кой ще ги трансферирате и какво ще се случва с тях. Винаги има начин да се реши, особено ако го правите на ниво дизайн. Винаги има лесен и ефективен начин това нещо да бъде решено. И пак да си постигнете бизнес целите. Значи, GDPR не е регламент, който е създаден за да глобява хората. GDPR не е регламент, който да люшне махалото в една посока. Напротив, всичко много е работено на тема баланс. Ние да си свършим работата като фирми, но от друга страна, като хора, нашите данни да са защитени. От гледна точка на прогресивност, това е може би един от най-добрите закони в световен мащаб. Казвам закон, то е регулация. Добре, че няма юристи да ме поправят. Но това е много прогресивно и примерно в щатите могат само да си мечтаят за такова нещо. Да, оплескал съм анимацията. Всички администратори ли трябва да имат въпросното DPO? Отговор е не. Ето ги. Значи, публичните органи и структури, освен съдилищата, защото за там е ясно, хора, които извършат редовно, мащабно и систематично наблюдение, мащабно обработване на специални категории лични данни, т.е. там медицински, политически, данни на деца, кой каза МОН. Така. И ако е изрично предвидено в закона на съответната държава. Т.е. за това нещо чакаме КЗЛД да вземат да си изкарат закон. Този закон, ако си спомните таймлайна, не е ясно кога ще излезе. В момента очакваме да е някъде в 2018 година, който да укаже едни такива неща, бавят се, за съжаление. Все още мисля, че не е дадено обществено обсъждане, а те оттам трябва да се завърти колелото. Така че някъде 2018 година. Независимо дали има или няма закон, обаче регламентът влиза в сила. 25 май, 202 дни. Така, как се регламентира и осъществява трансфер на лични данни, свързани дружества, които се намират в няколко държави? Това, което е специфично за регламента,
Ще казвам, значи до този момент с администратор на лични данни, вие казвате, окей, аз ти вземам личните данни, след това ги давам ето на него, той също е администратор на лични данни, нали, има си индулгенцията, тъпийката, аз му ги давам на него и той да им бере гайлето, той е отговорен. Вече не е така. Вече GDPR казва, в момента в който вие трансферирате данните, вие трябва да се сигурни, че другата страна ще ги пази по същия начин, по който ги пазите вие. И вие сте солидарно отговорни с другата страна. Тоест, отговор е, как го регламентираме, с договор. Значи, независимо дали от другата страна е в Щатите, в Азия, където и да е, с договора вие казвате, особено ако сте свързани дружества, това е лесно, значи аз ти давам тези лични данни, ама ти ще ги обработваш по едикъв си начин. Там всичките технологични мерки, DPO, ако има, та-та-та-та-та. Между другото, DPO-то, примерно, може да е един човек за групата. Не е задължително да има във всяка държава. Но трябва да направите контакта с него лесен. Тоест, за човек в България елементарно е да покажете такъв български телефон, на който да може да се обади на въпросния човек. Нищо, че той се намира в Щатите, примерно. Или група хора, каквото и да е. Това е роля. Осъществяването на самия трансфер, това не е част от регламента. Как ще им ги дадете на свързаните организации, стига да го направите по достатъчно сигурен начин. VPN и BOL, примерно. Така. Правото си на забравяне лично, това ми е любимо. А в случай, че някой каже, забравете за мен, какво означава? Трябва ли да изтрием насякъде неговите данни, включително и бекъпи? Значи, първо, това, че някой иска да му изтриете данните, не винаги означава, че имате право да го направите. Може тия данни да ви трябват заради договор. Така че това трябва да го обмислите, юристи, те да ви кажат дали можете. Второ, ако можете, окей, това не означава, че трябва да ходите да разпакетирате бекъпи. Това за нас като IT е ужасно нещо и на практика компрометира бекъпа като такъв. Значи, трябва да ходите да разпакетирате бекъпа и да трете редчето от базата данни. Това е абсурд. Трябва да спрете да го обработвате. Трябва да спрете да му ползвате личните данни. Ако неговите лични данни са пръснати на хартия, защото регламентът не прави разлика, това електронни данни ли са или са на хартия, все са лични данни. Ако неговите данни са пръснати на хартия, примерно по цял свят, абсурдно е да трябва да ходите по целия свят да унищожавате някакви лищчета. Пример. Рекламна кампания. Снимат на улицата, снимат публично. Така, снимат примерно мен. И ме изтъпанват на едни билборди из цяла София. И в един момент аз идвам и казвам, чакайте сега. Първо, нямате право да ме снимате. Не съм бил уведомен. Така че, хайде, моля, всичките билборди долу. В този случай, ако не са събрали съгласие от мене предварително, ще трябва да ги свалят. Примерът беше лош, за което се извинявам. Въпросът е, че самия регламент казва, че не трябва усилията, за да спрете да ги обработят тези данни, не трябва да са твърде големи. В повече случаи това е лесно. Но ако усилията са твърде големи, имайте предвид, че ще дойде КЗЛД или някой друг регулатор през КЗЛД и ще трябва да се обяснявате защо тези усилия са толкова големи и ще трябва да го докажете на принципа на отчетност. Тоест, добрата идея, ако можете, изтрийте ги, ако не можете. В случая с бекъп и така нататък, спрете да ги обработвате. Което какво означава? Ами направете си един списък. И ако ви се наложи да възстановявате от бекъп, просто по този списък, знаете, окей, аз възстановявам от бекъп и сега ID-та в базата данни 6-21-1050, просто ги трия след възстановяване от бекъп. Ето ви един практичен начин да се сигурим, че вие на този човек повече данните не му ги обработвате. Така. И помнете, право на забравяне, само ако ги обработвате на базата на съгласие. Т.е. само ако някой се е съгласил. Между другото, не виждам времето, така че ако някой да дига палец, ако пресрочвам. Друго, което е любимо, между другото, това е... Този въпрос много често го задават разни фирми, на които не искате да сте клиенти, от труда на фирми за събиране на дългове. Вземаме данните от публични източници, примерно Facebook, търговски регистър, имаме ли право да ги ползваме? Не. Защото във всичките, мисля, че даже в залата някой коментираше търговски регистър преди малко, тези данни са събрани и са презентирани с конкретна цел. В момента, в който вие ги вземате, за да си ги обработвате за някакви други цели, те всъщност променят целта
нарушавате принципите на GDPR и съответно не можете да го правите. Казвам по друг начин. Ако в една фирма за събиране на дългове ви намери телефона във Facebook, пък вие не сте им го дали, това е голямо не. В смисъл, те нарушават изискването на регламента, между другото те нарушават и сега действащия закон по същия принцип. Така че не може да се промени целта на обработване на данните. Нищо, че са събрани от друга организация, нищо, че са презентирани с някаква конкретна цел. Нямате право да ги вземате, по някакъв начин имате достъп до тях, окей, примерно в търговски регистър, те са публични. Вземате ги и почвате да си ги джуркате за някаква друга цел. Това е нарушение. Така, аз наистина не виждам време. 1 минута 3 секунди, супер. Благодаря за въпросите, които бяха попълнени. Така, имаме време за въпроси, 1 минута 30 секунди, така че питайте. Кое с микрофоните? Тъй като мене конкретно най-много ме притеснява това с търговския регистър наистина. Въпросът ми е, в крайна сметка, да, супер, имаме GDPR, имаме закон, ама това не е ли малко като съобщението в мейлите преди малко, не ми четете мейла. Те данните са изтекли вече. В смисъл, по какъв начин това ще се промени? Така, за търговски регистър, тъй като това са две държавни организации, държавните организации също трябва да отговарят на GDPR. За търговски регистър конкретно, КЗЛД работят с тях. Голяма част от твърде многото данни в търговски регистър са именно защото хората, които регистрират фирми, не знаят какво им трябва като документ и за всеки случай слагат копия на лична карта, специмен, кръв, отпечатък, какво се сетят, ДНК информация, слагат. И като ги дадеш тия данни на търговски регистър, те са длъжни да ги публикуват. И като са длъжни да ги публикуват, така. Затова, КЗЛД между другото работи с тях, доколкото знам, ще има някакво решение и ще бъде адресиран. Аз само да добавя малко за търговския регистър, тъй като той по закон е публичен. И това е специфика, т.е. имаме специален закон, който казва, че по принцип тия данни ги защитаваме, но закон за търговския регистър го прави публичен, което е с цел прозрачност на гражданския и търговския оборот. Има дори съдебни решения, мисля, че в Италия, където човек казва, искам да забравите мой фалит. Но съда решава, че тъй като за сигурността на търговския оборот е по-важно тия данни да са публични, то той не може да бъде забравен. Така, който не познава, това е Божо, така че наистина е един от хората, които знаят най-добре за законите. Така че да, визирам случай, че има твърде много данни, повече отколко са необходими. Част от данните трябва да са публични, част от данните са там просто защото хората са ги набутали без да разбират. Какви са задълженията на хостинг компаниите или компании, които предоставят облачни системи? Които предоставят какво? Например, облачни информационни системи, които предоставят на техни клиенти такива системи. Тоест, солидарна отговорност, каква е, каква? Ами чисто юридически, ти обработваш едни данни, които ги вземаш от една фирма, която пък ги събира от някакви други хора. Тоест, ти в договора си, с които предоставяш услугите, трябва да регламентираш какви данни те ти предоставят, как ти ги обработваш. И така нататък. Между другото, специално за такъв род компании, GDPR, това, че отговаряш на изискванията на GDPR, може да е маркетинг инструмент. В смисъл, казваш хора, ето, аз отговарям, така че съвсем спокойно, знам какви данни ми давате, знам къде ги съхранявам, знам как ги обработвам, ако някой поиска да ги изтрие, че ако настъпи изтичане на данни от при теб, ти трябва да уведомиш фирмата, с която имаш договор. И КЗЛД. Но и фирмата, от която си взел данните. Отговаря ли си на това на въпроса? Окей, ако искаш, след това може да го обсъдим. Да. Да, аз казах от залата надясно, след лекцията, дискусията, каквото и да наречеме, там сме. Добре, здравей. Аз имам два въпроса. Първия е, както казах до сега, всичките тези неща са забити някъде в общите условия. Въпросът е тези хора, които са приели тези общи условия към момента и след като се приеме новия закон, трябва ли нещо да правим с тях? Трябва ли по някакъв начин да кажем, ти трябва да чекнеш това чекбок, че аз да мога да продължа да ти обработвам данните? И втори въпрос, понеже даде примера, примерно с размерите, с свичърчето и така нататък. В този случай, в който примерно човек си е купил свичера и така нататък, ти в какъв момент би изтрил данните му, следвайки този закон, който сега говори? Ами, той след като вече си е купил свичера, ти трябва ли да знаеш какъв размер има? Ами, в някакъв момент, ако искаш да продължиш да го... Ако искаш да продължиш, ти нямаш бизнес нуждата да продължиш да го правиш. Това е между другото типичен пример, ама на мен могат да ми потребват.
Ами добре, поискай му съгласието. В смисъл, може да го оформите достатъчно по маркетинг начин. Хора, ако искате да ви, да ви направя промоция, да ви давам дрешките, които точно отговарят на вас и да ви казвам какво имам на склад или какво имам на разпродажба, съгласете се. Аз ще обработвам вашите размери, т.е. това, което вие сте ми дали, и ще ги пазя до момента, до който вие не се, до който не ми кажете, край вече не съм съгласен. Google, между другото, имат много добър интерфейс по темата. Ако си влезете в privacy конзолата, имате Maps, Mail, Tintermint, всичките неща и ни слайдери. Може да кажете, това вече не ми трябва, това не ми трябва и така нататък. Почваме да прехвърляме време. Да, значи, данни, които вече си събрал, сори, регламентът се прилага, т.е. поискай си от тези хора съгласие в момента, ако искаш да продължиш да им пазиш, да им обработваш данните. Така. Да, благодаря. Супер. Последен, ще те помоля след това, окей? Okay? Аз искам да попитам, какво имахте предвид с личните данни по изборите? Не те разбрах. Какво имахте предвид с личните данни по изборите? Смисъл, стана въпрос да има някои данни са специално чувствителни, и после ви добавихте, всички знаем какво се случва по изборите в България. Какво имахте предвид с това? Да, по изборите в България, примерно, понеже говорих за политическа принадлежност, понеже в България има голям контролиран вот съгласно всичките измервания, ако се знае ти каква политическа принадлежност имаш, ти си в опасност някой да се опита да ти контролира вот. Или съответно да те, примерно, ако ще гласуваш за партия, за която той не иска, да те спре да стигнеш до изборите. Това са негативни последици за тебе. Така, прехвърлихме ужасно времето. Много ви благодаря за вниманието и продължаваме след това.